Здравейте, пацандари, днес играем Тривиадор. Да, не го знам. Това не го знам. Но това, ако съм сгрешил, че аз не знам колко е 11 по 1. Това игра е научна въпроси. Ако отговориш правилно, това ти дава място за... място просто. И тя му обградиха целия. За този се сбирам. Иска да обгради с едно това византия се. Завършени ремонт. 5. Да не знам написан коя... 3. Аз почти ясно. Сега ще покажа. Ето, така ще се оремонт. И е тук. Тук ще се боря за тели. Края на Балканския полуостров. Ето всички слагат там, ясно. Ето, сложиха на Балканския полуостров. Не създаде първия български филм. 1900. Айде, 1900. И сега ще видите, ще използвам една от сказките ми. Сега ще видите. Ще видите една от подсказките. Най-трудно ще покажа. Той къде си избра тук? Или не се чудя в момента. В началото на кой век се появяват цветните моливи? 20 век! Абе! Чакай ти, и сега ще го направя това. Не знам ако ще го видя. И сега започваме да отговаряме на такива въпроси. Сега ще ви покажа. Сега започва битката. Сега ще видите какво всъщност се прави на битката. Не е така истинска битка. Така. Сега ще ви покажа. Така, каква е парадижната единица в Китай? Те нападнаха друг, затова са няма да му... Ето се, аз нападам, ще ви покажа с ето. Територията. Тази територия изглежда. Е за такова. И това е част от подсказка, не точно. Да избирате какво първите обява. Като се още мисли. Чакаме. Това беше част от подсказка да избереме нещо, да си изберем за какво да бъде темата. Когато не се избираме, аз ще изберем. Мюсле! Няма да стане пък сини отбор. Завище, че напиша ли нещо в чата? Берете. Не, тук ми харесва. Хайде. Ами ще алхи други хора. Поне и двамата не познахме.
Ей! Ох, сес. Колко си използвам? Това пак използвам подсказка. 30. Така. И сега избират територия. Аз се оказах в новата. Yes. Чак да гледаме. Така, да видим. Малко синя започна малко да намалява. Скъс територията, така... Аз не бих нападнал тази територия. Нагорно. Да видим. Ече. Нападаш. Кой означава латинско за една година? Че в немци. Дай, ще го бием. Това ще сложим. Ето. Така. Чакай. И сега ще... ми харесва територия. Много съм добър, а? Означава опера буфа. Стана един и приключваме епизода. На второто място. Да. И това беше всичко този епизод. Аз бях Дани и ще се видим следващия път. Чао!